Здравейте, мили приятели! Поредното видео 34 как да се мотивираме, за да действаме и да не отлагаме. Да започнем с позитивна енергия. За да спрете да отлагате това, което сте си поставили като цел, като задача, да ви пали толкова, че да искате тази задача, да е ваша и да горите от нетърпение, да я започнете веднага и да я направите на момента. Защото ние си мислим, че си поставяме нашите си цели, но в последствие се оказва, че са мисли и цели на други хора. Например, на вашата майка, на вашият баща или на вашите близки и приятели и на други хора. Те несъзнателно ви казват: това трябва да направиш, онова трябва да направиш. Приборете се с мислите на близките си хора, какво те искат, и помислете вие какво искате. В крайна сметка, вие сте си отделен човек. Бог ви е дал всичко необходимо, за да направите така, че когато станете от леглото, да сте пълни с идеи и да започнете да действате. Тези идеи и действия, които правите и влагате много любов в тях, те ще ви вдъхновят и ще ви ентусиазират да го правите всеки ден. Тази идея, която искате да осъществите, или пък работата, която искате да свършите, предварително я анализирайте и се уверете, че е ваша, а не на някой друг. Например, ако се насилвате да я направите, не сте мотивиран, то тогава тази идея не е ваша и ще стане много трудно. Не, че няма да стане, но трябва да ви идва отвътре. И това трябва в кавички да го заместите с аз мога, аз искам. И най-важното е да напишете вашите цели. Първо напишете какво искате. Второ, защо го искате. Трето, поставете си картинка с цел визуализиране и това ще ви напомня, че желанието е ваше и искате на всяка цена да го осъществите, че нямате търпение да го направите. Следващото нещо е силно да вярвате, че това, което искате, е възможно и го визуализирайте. Намерете си истории на хора, за които това, което вие желаете, за тези хора е вече реалност. Това ще ви мотивира допълнително и вие ще действате с хъс и ентусиазъм и ще го доведете до неговото сбъдване. Казахме, че ако идеята не е ваша и ако смятате, че е невъзможно, страхувате се,
нямате вяра в себе си, това няма как да стане ваша реалност, както си казвате. Много искам, ама няма как да стане. За да стане и да го реализирате, намерете си хора с истории, които вече са го постигнали и се мотивирайте от тях. Следващото трето нещо, което е необходимо да направите, да премахнете всички негативни хора от вашия живот. Защото те ви взимат от енергията и съответно и е важно и е правилно, според мен, да изчезнат от живота ви. Ако е невъзможно, тогава ограничете контактите си с тях. Потърсете положителни хора, които да ви поддържат и да ви вдъхновяват. Например, имате някаква мечта и искате да имате нова кола или пък нова къща, или да направите нещо, което ще помогне на много хора по различни поводи. Ако хората обаче около вас непрекъснато ви повтарят, че това е невъзможно, няма как да стане, то вие трябва да имате много силен дух, да сте напълно уравновесен, за да следвате идеите и вашите мечти и да не се поддавате на тяхното мнение. Затова следете вашият кръг от хора и когато има негативни хора, негативно настроени, които ви взимат от жизнената енергия и ви казват, че всичко това, което правите, е невъзможно и няма да стане. Просто ги редуцирайте. Игнорирайте от вашето обкръжение. Има обаче и нещо друго. Изключително важно нещо, ако самата идея е грандиозна, вие полагате усилия, но виждате, че много бавно или нищо не става, това ще ви демотивира. Обаче, за да не стане така, много е важно да разделите пътя на малки стъпки. Стъпка 1, стъпка 2, стъпка 3 и така нататък. За всяко нещо, за всяка стъпка да се потупвате по рамото, да се хвалите и да си казвате: браво на мен, браво моето момиче или момче, супер си, ти си върхът, много добре ти се получава всичко и през цялото време държите на фокус самата цел в нейните най-прекрасни варианти и да се фокусирате върху самата цел и върху идеята как ще се чувствате тогава, когато постигнете вашата цел и да усетите какво чувствате и това нещо ще ви мотивира. Заобиколете се с хора, които ви поддържат. Разделете си целта на малки стъпчици. Ако трябва, си направете един списък с всички резултати и с това, което вършите. Продължавайте да поддържате личната си мотивация. Когато отлагате, това означава липса на мотивация. Аз дълго време така отлагах, но си казах: стига до тук. И започнах да
Записах се за обучение за личностно развитие, започнах да чета книги и така се мотивирах и започнах да действам. Не давайте лице на страстта и на пламъка във вас да ви препъват и да ви спират. Защото тогава нещата се случват много трудно. А вие не искате това, нали? Важно е да имате хъс, силно желание и нетърпение да сбъднете вашата мечта и вашите планове. Мотивирайте се положително. Благодаря ви за вниманието. Бъдете здрави, щастливи и успешни!